Здравей, YouTube! И сега първо, съжалявам, че не съм снимал отдавна. Просто имах много проблеми. И затова така, ще снимам вече по-често. Сигурно ще имам скоро сервер с равнето, но за сега е хамаче. Може би ще направя ревю, но като го направя. И да, сега правим ревю на PvP България с новите постройки. Сега само за първ път влизам. В смисъл, си взех китовете. Нали, с новите постройки. С новите постройки. Добре, това е мостче с къщичка. Крипър, добре. Добре. Това трябва да е... Не знам, нещо дупка. Да. Това е фулт. И да слезем долу. Явно тук е за PvP. Да, най-вероятно. Ще имаме по-енергия. И ако сега ларп, първо ларп 6. Опа, само 6. Фуларп 6. Така. И сега така... Не знам... че не знам. Мисля, че тук трябва да слезеш долу или да бягаш нещо такова. Не знам. Все още, но ще участвам в следващия вид. 6-0 сигурно. Че забих. И в следващия вид в банър PvP също ще снимам. И да, сега... Enchant. Направили са вече Warpaint, като чудо. За малко карай. Надолу какво е? Да, отдолу е спална. Това е много добре. И тук може да се качиш на оградките и да паднеш, да, като мен. И... Омагът, що го лъжа тук? Добре. Сега. Warp. Искам да видя Warpaint. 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 Те хора не знаят как се прави. Един ендършън. Лелелеле. Сега. Омага. Сега някой ще ми скочи. Не. Да пишончета. И да, ако се чувам тихо, съжалявам. Сега чуваме нова. Яла промоция. И това е промоция и още един валат. Омага. Омага, това ще реално, то добре ли е? Консул. Има консули. Мале, ако ще пути 24 лева за консул. Бахте чакайте. Си там. Добре, сега Warp.
Добре, тук прампваш. Добре. И да, това беше от мене. Ще има IP в описанието и като влезете ще видите всичко. Общо взето това е сервера. И добре, и това беше от мен. Чао!